И сега давам думата на Борислав Попов. Представи тези елементи. Няколко думи малко предистория. Значи, преди 5 години на 6-я граматичен форум изнесох един доклад, в който представих една друга моя теория за триелементните структури в граматичните и по-специално в морфологичните системи, която всъщност обясняваше мащабно макроструктурите. Сега тук в този доклад теорията е доста по-скромна. Тя ще представи микроструктурите в фонологията, специално третия елемент. И понеже казах малко предистория, първо искам да кажа, че ще посветя този доклад на професор Иван Кочев, който през годините е бил мой учител и наставник в научната ми дейност по 3 причини. Това беше първата, втората е, че е посветена конференцията на него, а третата е, че самият доклад е тясно свързан с общуването ми с него, защото преди 10 години, когато се зароди тази идея у мен, аз си общувах с него и той тогава категорично не приемаше моите концепции. В продължение на 1-2 години аз търсих доказателства и периодично се срещахме с него, докато накрая той каза: да, всъщност ти си прав, но и Трубецкой е прав. Така че ще видим, всъщност няма кой е прав, кой не е, защото аз не отричам Трубецкой, просто ще видим какво става дума. В фонологията вече един век успешно се използва и практически се прилага бинарният композиционен модел. Той изглежда удобен и устойчив, като дава една много добра възможност за изследване и описание на езиковите факти и по-специално на фонемите. Информацията, която получаваме от него обаче, в редица случаи игнорира елементи и структурни връзки, съдържащи се в микросистемите на бинарната опозиция. И поради това бинарният модел не винаги е достатъчно операционален за едно по-добро и по-задълбочено структурно проучване на езиковите елементи и структурните връзки, скрити между тях. Така, например, ако се отнесем една бинарна или корелативна двойка елементи от бинарния модел с двуизмерното пространство като физична величина, което всъщност той отразява, ще забележим, че отношенията между елементите са на равнището на двуизмерната повърхност, т.е. те са еднопластови и плоскостни. И за да получим една по-цялостна картина, чрез едно по-пълно и по-задълбочено осмисляне и реално изследване на структурните отношения, е необходимо да потърсим друг тип структурен модел. Затова тук ще бъде предложен един триелементен, триизмерен структурен модел, който да отразява триизмерното пространство и да разкрие елементи, отношения и функции, оказващи се скрити под повърхността на дихотомния модел и показващи поне още едно равнище на функциониране. И за целта ще бъде потърсен и представен скритият в бинарните фонологични опозиции трети елемент. Неговата роля е ключова при образуването на най-малките устойчиви структурни единици, аз ги наричам структурни клетки. Тук веднага възниква обаче въпросът: а защо до този момент третият елемент не е дефиниран от фонологията? Аз ще обясня, защото той варира, може да бъде видим и невидим, да се проявява и да се скрива, движейки се по този начин и в пространството, и във време. И поради тази негова непроявеност на една плоскост или в един пласт, той често остава неуловим или е подценяван и не е приеман за равнопоставен на другите два елемента. Въпреки че е забелязан още от Николай Трубецкой и от редица други изследователи след него. Тук ще ви запозная малко с някои общи структурни особености на бинарните и нетричните модели на равнище микросистеми. Бинарните опозиционни модели притежават определена устойчивост. Тя се дължи не само на отношенията между двата елемента плюса и минуса, които се поддържат от връзка, изградена въз основа на техния собствен поляритет, тук малко използвам термини от физиката или магнитното поле, а и на структурните им връзки, т.е. отношенията им с третия елемент, чието поле ги превръща в устойчива система. От физиката е известно, че триизмерното пространство, каквото е и обитаваното от човека пространство, в него са по-устойчиви конструкциите,
притежаващи поне 3 опорни точки. И тъй като фонологията е създадена от човека, отразява неговото ментално поле и описва определени факти от езика, който също е продукт на съзнателна човешка дейност, нейните модели не биха, според мен, могли да се различават съществено от естествените физични модели, отнасящи се до триизмерното пространство. Тук елементът е най-малката градивна единица в една микросистема, включително и в езиковите микросистеми. Той е нейният, да го наречем така, атом. А най-малката устойчива единица, изграждаща една макросистема, между чието елементи също съществуват структурни отношения, е нейната клетка, както аз я наричам, т.е. микросистема, състояща се от поне 3 взаимно свързани елемента или атоми. И тази клетка като тип отразява естествените отношения между трите елемента, което е причина за нейната устойчивост и градивност. Така че в нея се изгражда определена структура посредством свързването на множество такива, да ги наречем семейни клетки в една по-голяма система. Ето един прост модел на такава клетка, плюс-минус и 0. Третият елемент, като атом в микросистемата, е базисен и държи връзките между другите два елемента, намиращи се в опозиция. Тоест в него до голяма степен е заложена тяхната устойчивост в микросистемата. Той може да се прояви в две проекции. Едната е пространствена, респективно синхронна, другата е времева и респективно диахронна, които тук ще ви разгледам в два отделни раздела. Първо ще ви представя синхронните структурни модели, чрез които се реализира пространствената проекция на третия елемент, която е синхронна от лингвистична гледна точка и може да се визуализира като една точка, намираща се условно по средата между двата елемента от опозиционната двойка. В случая третия елемент функционира като медиатор между тях, а едновременно с това при редица системи двата дихотомни елемента се съдържат в него до определена степен. И в синхрония той може да се открие позиционно вариращ в случаите, когато се губи фонемната диференциация, а това е позицията на неутрализация. В досегашните фонологични теории въпросът за този звуков сегмент, резултат от неутрализация, е проблемен. Макар и да е описан и изучен в някаква степен, все още са неясни същността и функциите му, а самият той е определен от различни автори с различни термини. Архифонема от Трубецкой, слаба фонема от Аванесов, хиперфонема от представителите на Московската фонологична школа, Кузнецов, Реформатски, Сухотин, смесена фонема от Шумян и също го наричаме вариант на фонемата алофон и прочее. Никой обаче не го разглежда като функционално равноправен елемент в микросистемата на бинарната опозиция, нито пък предлага друг адекватен структурен модел на микросистемата, където той да вземе полагащото му се място. Преди повече от половин век Реформатски поставя няколко същностни въпроси. Тук е един кратък цитат от него. Все пак кои опозиции са по-важни и по-реалистични? Опозициите на фонемите или опозициите на диференциалните признаци? Как онтологично адекватно да описваме неутрализациите? Да признаваме ли за корелации само подаващите се на неутрализация опозиции или може да бъде обосновано някакво друго разбиране на този проблем? Край на цитата. Тук ще се опитам да дам един адекватен отговор поне на някои от поставените тези важни за фонологията въпроси. И най-напред ще разгледаме третия елемент в вокалната система на българския книжовен език. Неутрализацията е слаба позиция, в която изчезва фонемната диференциация. Така се създава едно поле, което именно се проявява третият елемент. Тази негова медиативна същност, тя е варираща във вокалната система на българския книжовен език и особено ясно може да се забележи при изчезването на фонемното противопоставяне при корелативните двойки гласни фонеми според признака широки и цесни, респективно акустично компактни и дифузни. В неударено положение, т.е. в слаба позиция, настъпва неутрализация на споменатия диференциален признак и в резултат на това алофоните на дадена фонема, когато се намират в отношение на допълнителна дистрибуция, но също и в отношение на свободно вариране,
започват взаимно да се заменят. Така се наблюдава приближаването на единия елемент, единия член от корелативната двойка към другия и по-конкретно сближаване в звученето на широките неударени гласни, техните тесни съответствия, както и обратно, доближаване на тесните неударени гласни до съответните им широки. И между двата елемента от корелативната двойка се образува едно поле от вариращи звукови варианти, които са близки по звучене до тях. Така, например, при алофонните редувания и А, елементите А и намиращи се в корелативната двойка чрез своите алофони, се доближават един до друг по звучене, без обаче напълно да се паднат. Техните позиционни варианти А и образуват позиционен вариращ център, чиято функция е на медиатор между А и като чрез него именно се проявява и третия елемент. Например, думи като брада, баба, затечалка, барабан, ъгъл, восък, дълбина, вълна и така нататък. Това се вижда. И затова разликите при артикулационните и акустичните характеристики на двете гласни фонеми от корелацията и техните алофони дават възможност да се установи съдържанието на третия елемент. И става ясно, че тези схеми, които виждаме вечките горе, могат да се обединят в една по-обща схема и която вече в зависимост от позицията на гласната спрямо ударение. И както се вижда тук, третият елемент се реализира чрез двете звукови форми които се намират между А и Но от функционална и фонологична гледна точка, ние виждаме тук два елемента, но всъщност от функционална и фонологична гледна точка това е един елемент. Той е единен, защото само негова е функцията да се проявява в неударена позиция като медиатор между двата полюса. Така най-малката система, клетката, се образува от три елемента, два с поляритет съответно плюс и минус, в случай ударените гласни А и третия е неутрален, т.е. алофоните на А и извън ударение, както виждате долу на схемата. За едно по-задълбочено обяснение и визуализация на микросистемите и структурните отношения в тях ще приведа едно актуално мнение на професор Иван Кочев, цитирам, че схемите, чрез които се нагледяват корелациите, не могат да бъдат разбрани без връзките между членовете на системите, тъй като именно те разкриват същността на проблема. Край на цитата. Самият факт, че всеки позиционен вариант на фонемата се редува с основния вариант поради определени фонетични условия, специфични за звуковата система на даден език, е показателен за съществуването на структурни връзки между тези елементи и принадлежността им към някаква микросистема. Между тях има отношения, които ние не можем да изключим от вътрешносистемните връзки или вътрешносистемните отношения в клетката, състояща се от три елемента, където единият е плюс, другият е минус, а третият е вариращ позиционен вариант при неутрализация. Подобно е положението и при другата корелативна двойка гласни О и У, където виждаме от ударение У, думи от типа на добро, половинка, старо, бутилка, купувам и така нататък. Сега нататък ще продължа с трети елемент при консонантната система на българския книжовен език. И първо ще го представя в корелацията звучност без звучност, защото той среща и при консонантната система. Консонантната корелация по звучност без звучност е стара и изконна по характер за български език, както и за редица други индоевропейски езици, но до появата на неутрализациите, които са резултат пък от изпадането на слабите ерове през ранния старобългарски период, тя има само логически характер. Диференциалният признак звучност без звучност се неутрализира в слаба позиция, където звучните и беззвучните фонеми са в отношение на допълнителна дистрибуция. Т.е. там, където са възможни едните, не са възможни другите. Това са следните позиции. В края на думата при пауза, където се изговаря само беззвучни съгласни, например град, нощ, при регресивната асимилация в позиция след
предбеззвучна съгласна, където при изговор се среща само беззвучна съгласна от типа общ връбче, и обратно при регресивната асимилация в позиция предзвучна съгласна, където се среща само звучно от типа на сбор, сватба и така. Според представения по-горе теоретичен триелементен модел в синхрония, от позиционна гледна точка, третият елемент се открива отново в позицията на неутрализация при фонемното противопоставяне. Тук обаче, за разлика от вокалния триелементен модел, не се срещат някакви по-специфични разлики, поне на пръв поглед, казвам, не се срещат някакви по-специфични разлики в артикулационните и акустичните характеристики на съгласните фонеми, образуващи съдържанието на третия лес. Тъй като липсват диференциални признаци, чрез които да се разграничат или обособят тези фонеми, с изключение на признака звучност беззвук. Тоест, те са само звучни или само беззвук. Затова при тази корелация, обособяването на третия елемент е само позиционно. Така в представения случай могат да се опишат три позиции, респективно три елемента. Позиция на звучните съгласни, позиция на беззвучните съгласни и позиция на неутрализация, където те взаимно се заменят. Съществуването на третия елемент се доказва при наблюдаваното позиционно редуване на фонеми, т.е. звучни и беззвучни, което говори за функционирането на структурни връзки, показващи отношенията на този елемент с останалите два от корелативната двойка. Разбира се, в рамките на кореновата морфема при аломорфите, например град, градове, връбче, врабец, сватба, сватба. Следователно съществуват вътрешно-системни отношения, изграждащи микросистема или клетка, при която единият елемент, звучната фонема е плюс, другият беззвучната е минус, а третият е нула, т.е. или звучна, или беззвучна фонема, но в позиция на неутрализация. Има обаче един показателен пример в български език, при който се откриват следи от третия елемент, при това функциониращ като отделна фонема и притежаващ различни артикулационни и акустични особености спрямо другите два елемента. Позиционното поведение на фонемата В от корелацията двойки ВФ в едни позиции е като това на останалите звучни шумови съгласни в корелация, но в други тя се проявява като сонорна съгласна и не предизвиква неутрализация. Нито пък действа асимилационно. В позиция пред В и В се запазва корелацията звучни-беззвучни. Тоест тя има сходни комбинаторни възможности с тези на сонорите. Например, дворец-творец, свинче-звънче. Споменатият пример, разбира се, има своите исторически корени в праславянския и в стария праезик и в ранния старобългарски период В функционира като сонор. Тя била сонор и затова не случайно в съвременния български език все още се пазят нейните структурни връзки с останалите два елемента. Тоест те са наследство от тази нейна функция. И самите позиционни реализации или функции на сонор са показателни за това, че макар изчезнала звуково и като фонема в книжовния език, тя все още съществува и функционира позиционно като трети елемент към опозиционната двойка фонеми чрез съхранените структурни връзки. Тоест, хеме има, хеме няма, но структурните връзки съществуват и съответно в системата нещата действат под нейни влияния, отношения. Следващото е третия елемент в консонантната система на българския книжовен език, пак, но при корелацията мекост-твърдост. Корелацията по мекост-твърдост, характерна за източните говори и за книжовния език, макар и да е възникнала през късния старобългарски период, т.е. значително по-късно от корелацията по звучност-беззвучност и да се е развивала неравномерно историята на български език, е една доста специфична особеност на българския компонентизъм. Между другото е много подробно обяснена от професор Иван Кочев в негови статии в книгата на българска фонология. Ето с другия индоевропейски езици показва, че мекостната корелация, например, не се среща в германските езици, но тя се открива в редици славянски езици, също и в някои романски езици, като румънски. Диференциалният признак мекост-твърдост
се неутрализира в слаба позиция. Това е пред предни гласни и, края на думата, и пред съгласни. При тези случаи в книжовния език се изговарят само твърди съгласни фонеми, от типа на соли, сол, солница. Позиция пред предни гласни, в източно-българските говори признакът също се неутрализира и липсва корелацията мекост-твърдост. Но за разлика от книжовния език, при тези говори в същата позиция се срещат съгласни фонеми, при които е налице само признакът мекост, като артикулационно-акустична реализация. Например, думи като сиело, дитие, риби и така нататък. Третият елемент при корелацията мекост-твърдост, подобно на корелацията звучни-беззвучни, също е позиционен и се проявява в позиция на неутрализация, когато в книжовния език се изговарят само твърди, както казахме, съгласни. Но тук триелементният модел притежава една специфична особеност. Макар твърдите съгласни да имат неограничена дистрибуция и да се изговарят във всички позиции на думата, пред предни гласни и те се палатализират, променят звученето си и се превръщат в алофони на твърдите съгласни. И палатализацията на съгласните в книжовния български език е слаба, но умекчените и полумеките съгласни образуват от артикулационна и акустична гледна точка трети вид съгласни, различни от меките и твърдите. Те могат да се обособят в една отделна група, тъй като в артикулационен аспект се наблюдава изместване на учленителното място в посока към твърдото непце, а в акустичен план се забелязва едно повишаване на шумовите честоти. Например, бисери, теле, винен и така нататък. Но въпреки, че палаталните съгласни се срещат в редици индоевропейски езици, само в някои от тях, като български, руски, румънски, албански, те образуват такава една особена група съгласни. Палатализацията на съгласните е различна по степен. Най-слаба е при лабиалните съгласни, по-силна е при алвеолните, най-силна е при заднонемните. Но в позиция пред предни гласни най-чувствително фонетично се променят КГХ и Л, които могат да се определят като полумеки. А в други случаи се стига и до пълна промяна на звуковете и от една страна в исторически план тази палатализация е довела до промени. Известната първа и втора палатализация на веларите, КГХ в ЧЖШ и ЦЗС, съответно в български език пак функционират като редуване на фонеми. От друга страна, в някои диалекти палатализираните съгласни се реализират чрез други фонеми, например кия, в кия, гия в гия, лия в и. Например, цвете, цвеке, ливаде, ливаге, ключ, ключ в различни западни говори. Позицията на неутрализация пред предни гласни се намира ключът към третия елемент от микросистемата, изградена от корелацията мекост-твърдост в български език. Не случайно в тази позиция се забелязва историческо и диалектно многообразие, което проличава от няколко факта. Първо, неравномерното развитие на корелацията в историята на езика. Мекостта, например, на сонорите Р, Н, Л и Н в старобългарския период. Второ, различната степен на палатализация на съгласните в българския език. Трето, при неутрализацията на признака в източно-българските говори се произнасят само меки съгласни, докато в западно-българските само твърди. Тоест, тези факти говорят за някаква неустойчивост и динамика от системата и в исторически, и в пространствен план. Следователно, освен чисто позиционно, в мекостната корелация, третият елемент се проявява и при определени условия, като фон на твърдите фонеми и функционира като медиатор между двата полюса плюс мекост и минус твърдост. Неговата специфика е в разликите му при артикулационните и акустичните характеристики спрямо другите два елемента от опозиционната двойка и респективно вариращото му междинно положение между тях. И към тази част ще направя един извод към синхронния модел. Те модели от разгледаните примери при различни корелации в българския книжовен език се вижда, че в пространствения синхронен модел третият елемент се разкрива и реализира в позиция на неутрализация. Поради това той не може да се определи като отделна фонема
според традиционното разбиране за смисъл различителната функция на фонемата, но може да се опише като функционален еквивалент на фонемата. Нали? Повтарям, като функционален еквивалент на фонемата. Независимо как е наречен, дали архифонема, хиперфонема, слаба фонема или смесен. Доказателство за съществуването му са свързващите го с другите два елемента, плюс и минус, структурни връзки, които ясно се проявяват при функционирането на микросистеми. И сега ще ви запозная по-накратко с третия елемент в диахронните структурни модели, т.е. в диахрония. При обясняването на диахронните структурни модели е необходимо да се преосмисли наложената в лингвистиката още от времето на Фердинанд де Сюсюр една 100-годишна представа, че само чрез синхронния подход може да се наблюдава как свързаните помежду си езикови елементи образуват цялостна система, докато в диахрония променящите се във времето един с друг езикови елементи не образуват системи. Аз определено не съм съгласен с това и сега малко ще докажа защо не е така. Когато един езиков, в случай фонологичен елемент, се трансформира във времето, той променя своята материална обвивка, или да наречем своето тяло или своята форма, но запазва отчасти някои от същностните си акустични и артикулационни характеристики, или да ги наречем душата си. Както ще видим в представените по-нататък примери, често два отделни елемента, в случая две фонеми, или може да са и групофонеми или силабеми в по-стария период от езика, с две различни материални тела могат в диахронен план да произхождат от един елемент, от една фонема или респективно от една група фонема или силабем. Първоначално обединени в неговата обвивка, но може да се случи обратното. Един такъв елемент може да произлиза и да е породен от два различни елемента, т.е. да е резултат от съвпадането в гласежа на две различни. Но независимо от това дали един елемент в диахронен план се е трансформирал в някаква друга материална форма или две или повече материални форми, между различните му форми във времето съществуват диахронни структурни връзки. Тези отношения не са пространствени, както при представените синхронен модел, а са времеви. Те свързват различните във времето трансформации на даден елемент. Като всъщност отделните му форми са и отделни елементи, структурно свързани помежду си в една диахронна микросистема, т.е. микросистемата на този елемент. И за да се улови и опише структурата в дадена микросистема, е необходимо да се проследят посоките на движение на отделни елементи от тази микросистема. Съответно в пространството при синхронните модели и във времето при диахронните. Без проследяването на движението, т.е. на функционирането на елементите в системата, структурните връзки остават непроявени. Системата е статична и ние не получаваме необходимата задълбочена информация за нея. Но сега да видим в схемите, които набързо ще ви представя. Първата схема е една простичка от индоевропейски европейски език. С червено съм отбелязал триъгълниците, в които фактически се формира трети елемент. Двата елемента, позициите винаги са по хоризонтала, т.е. те са пространствени, докато трети елемент е по вертикала, т.е. той е времеви. Праезник е най-ранната форма на индоевропейския праезник, според хипотезите е имал само една гласна с неопределен характер между А и Е широко, от която последствие се формират О и Е според традиционното, а според първи бланк А и Е, които последствие пак се сливат в една фонема А. Тук ги виждаме двата модела в двата варианта. От една се трансформират от две пак в едно. Тоест двете форми на модела. Следващата схема, тя е малко по-подробна. Тук пак с червени са отбелязани различните триелементни системи, съответно корелациите, които се виждат с конектир. Така, корелациите, които се виждат с конектир, пак виждаме в диахрония, във времето, третия елемент, в някои случаи от двата елемента се образува в времето трети, от други случаи обратно. Тук има различни корелации, но няма да имам време да ги коментирам. Следващата схема може
Любимата кръстоносица. Така. Тази по-простичка с гласното, тук също се виждат, тук имаме, разбира се, и дифтонги, които също участват в тези корелации в по-стария период на езика. Може ли следващата си? Разбира се, тези схеми мога много подробно да ги изтълкувам, но бързо отново виждаме различни корелации, отворени, затворени, корелации с дифтонги, които пак водят до третия елемент, предни и задни гласни, които в процеса през различните етапи на езика, като почна от индоевропейския празник до съвременния български, също водят до третия елемент в времето. Може ли следващата сноски? Ето същата схема с двугласните от индоевропейския празник, с всичко фонемите, по-нататък вече с носовските, с предни и задни, съответно и така. За съжаление няма време така да ги тълкувам, но визуално нещата се виждат и са ясни. И още две думички. Само на представените схеми се забелязват редица бинарни позиции с два елемента, плюс и минус, функциониращи синхронно в определен времеви отрязък. Докато третия елемент, с който те образуват микросистема или клетка, е тяхна темпорална трансформация в две различни времеви посоки, преди или след този времеви отрязък. И в едни случаи е техен предшественик и ги поражда, а в други се появява след тези два елемента, произхождайки от тях. И едно общо заключение, става ясно, че бинарният структурен модел е една изкуствена конструкция, удобна за целите на фонологията. При него обаче, под повърхността и в синхронен, и в диахронен план остава скрито равнището, проявяващо се при триелементния структурен модел, който най-точно отразява естественото състояние на звуковата и на фонологичната картина. И благодаря ви за вниманието. Съдбана, Елена Иванова и Елена Стоянова ще се включат онлайн, ще ни дадат в полето на Сената. Благодаря за интересните въпроси. Тук могат да се направят някакви дискусии, които аз съм водил със себе си доста години. Защото не сме ги водили и друг път. Продължавам си вода дискусиите със себе си, но съм намерил решенията и доказателства. И кажа защо е доказателство, но ще почна първо от въпроса на професор Лучия Антонова. С еквивалентните не съм се занимавал. Аз не съм прикритил с бинарните. Така че, освен това, в общи индоевропейски плани, в другите индоевропейски езици положението е също подобно, но все още не съм го проучил подробно. Защо да не е нула? Защо да не е неутрализацията е нулата? Тя не е нито плюса, нито минуса. И по всички логики на физиката и на електродинамиката и на която и да е наука, да вземем това е неутрална позиция, тя ще бъде нула. И ще ви покажа после защо във връзка и с втория отговор. Сега тук аз го казах, той не е неравноправен на третия елемент. Това не е точно фонемата според нашето разбиране. Казах го функционален еквивалент на фонемата. Той не е в смисъл различителен, но той е функционален. Той е функционален еквивалент, защото от гледна точка на структурния метод, него има структурни връзки от другите елементи. Даже имаше един пример, който дадох с била-бялата звук, което е изчезнало, обаче структурните връзки съществуват и то си функционира, то го няма, което е интересен парадокс. Него го няма, но са запазени тия структурни връзки към този елемент. И сега за иерархичните отношения, това е много интересен въпрос. Аз съм ги мислил по различен начин тези иерархични отношения, но в диахрония нещата много ясно се виждат. Не случайно започнах с праиндоевропейската първична гласна, която е хипотетична, и от нея се пораждат другите две. После от двете пак се връща в една, после се създават другите гласни. На времето, когато го правих този модел, няколко месеца след това пак се обърна към астрофизиката, случайно откриха X бозона.
Ами, моделите са същите. Всъщност в гласната прагласната, тя е едно X бозон или Божията частица, която се в последствие се поражда другите два модела. И после нещата си върват така и така. Не, както виждате и в другите схеми, не можахте да ги видите добре, но те си върват като кристалните решетки. Което дали е случайно, не знам, аз това не мога да кажа. Но има едни зависимости, с които даже можем да предвиждаме неща, за които нямаме данни, но това е вече по-дълга история. От тази гледна точка не можем да кажем какви са иерархичните отношения. Но тръгваме от началото, значи от третия елемент се поражда другите. Това е начало. А после вече как върват, това си съвсем друга логика се следва езика, но те периодично се събират и се раздалечават, както се вижда от схемите. Нали? Това е близо. Дали го има в морфологията? Ами, само така докладите, които чух след моя, 3 от докладите го забелязах веднага в морфологията, без да съм го търсил. То биеше на 3 позиции пак. Разбира се, съм го намирал на други места в морфологията. При психологията също. Нали, примерно при антонимите. Веднага могат да го намерите. Контрарни и комплементарните. И насякъде ги във всички равнища на езика може да се. Така че, както се казва, човек може да се занимава до безкрайно с трети елемент в различни области, но тук има желание, може да го търси на други места в езика, в морфологията. Аз съм го намерил в фонологията, а също в морфологичните системи, макросистемите. Една много мащабна теория разработва години. Там вече на равнище макросистеми, там също са на 3 и обяснявам защо са. Явно се следва една физична логика. В смисъл, ние не можем да избягаме, аз го казах и в доклада, ние не можем да избягаме от физичните обстоятелства, физичните полета, в които ние живеем. Нали? Трите опорни точки и трите елемента. Ние сме в този свят, менталното ни поле е устроено да възприема нещата по този начин. Тоест, менталното ни поле е огледало на, да го кажем, на физичното, а в митологията на митологичното. Така че, искаме, не искаме, ние влизаме в тази матрица. Да си затваряме очите, че нещата са само бинарни, мисля, че това не е релевантно. Дискусията е изключително интересна, но ви предлагам все пак да пренесем в ефалосата. И вярвам, че ще